Добро утро, другари и другарки, мили хора, всички вие, онези 20-30 човека, които ме гледате по стотиите в ютубата. Днеска ще направим една разходка. Надявам се да останете с мене и да се разходим заедно. Дано да е добре камерата се вижда, защото малко я разместих. Щупим се маунта за втората камера, но какво да правим, такъв е живот. За малко ще се отбием ето тук, да се взема химията. Че снощи не ми стигна времето. Връщам се след малко. Тест. Едно раз. Така, дами и господа. Взимах си химията и тръгвам към мястото на срещата, с което ще тръгнем групата, да видим кой ще дойде, с кой ще пътуваме. Така. Днеска ще се нагледаме на тъпо шофиране на българина, включително и на моето. Дано ме чуете добре, че май не си наместих добре микрофона. Нищо не правят тези пътища, само глупости. Нямам гориво за този преход. Не знам дали ще ме стигне.
Тъй. Мисля, че наместих микрофона малко по-близо до устата и да не му убива на бузата. Обикновено зареждаме тук на Максвелла, що горе е хубаво горивото. Ама сега нямам време, чакат ма останалите от групата. Ще заредя на Шева, където ни е срещата. И това много му зелени жантите. Айде, превери се, бе! Превери се, бе! Къде е остатъка от групичката? Да чурнем малко гориво. Ай, братче! Обикновен. И така, дами и господа, ще потегляме. Трябва да си пуснем някое приложението. Така.
Юрката тръгва. Тук ще заберем още един колега. Тук е моят сервис на колата. Като стане нещо с нея, идвам тук при Недялко. Вече другите отпараха, изтървахме ги. Сменихме маршрута. Къде отиваме? Ще минем от друг път за Кърджали. Не през Козлец и Черноочене. То път не е лош, хубав е.
Да се надяваме, че ще е малко по-ненатоварен. Урката зададе малко по-бързо темпо, извинете, исках да запея. Урката зададе малко по-бързо темпо с разходка. Да може спре на няколко места, да може да направим кадро с дрончето. От този път не съм минавал с камерата да снимам, минати съм минавал няколко пъти тази година, но с камерата ми е за първи път от този път да мина за Кърджали. Имах малък проблем с самата камера и с кадрите, които бях заснел последния път от лятото. Бях ги качил на един външен хард диск, защото после снимах сватба на брат ми, едно друго, и ми трябваше пространство. Обаче набрах някъде хард диска и не можа да го намеря, с имате време, и преди може би 3 седмици разчиствах мазето, видях паднал отстрани до едни туби, които се държа за вода. То обработих видеото и го качих почти една година след като го бях заснил. А камерата, проблема беше, че я давих в морето. В предишното видео ще видите там, че имам няколко кадри, когато се гмурках. Проблема е, че калъфа, с който е за под вода, съм го примачкал без да видя уплътнението и е пропускал, протаяла вода оттам и ми намокри ми камерата, че голямо разглобяване, чистене, едно друго. Доста дълъг период не можех да я зареда на батерията, тъй като нямам външно зарядно за батериите. Зареждам ги с камерата. Така. Сега всичко е наред. Пътя тук е супер. Става и за скорост. И да си направиш наистина кефа на прекрасно яздене. За природата няма какво да коментирам. Източните Родопи са страхотни. Горно Войводино. Това скоро са го правили и ми е странно защо, при положение, че пътя тук беше като тази част. Перфектен. Усвояват средства. Що се чуде? Тук има стражари. Най-вероятно. Ето ги.
скоростта, дами и господа. Трябва да ги уважаваме. Това е на работа. Просто ние сме избрали малко да разпуснем по опасен начин, яздейки. Че чака какво прави. Не знам, приятели, гледам всички влогари правят видеята около 20 на 25 минути. Нали, аз преподавам мултимедия, нали, обработка на видео и така нататък. И не мога да ги събера в 25 минути тия влогове. Просто искам да ви показвам колко е красива нашата държавица. Знам, че те всички се борят за много гледане, за много абонати, но аз в крайна сметка го правя за удоволствие, не да печеля пари и нещо популярност. Ако някой ме гледа, гледам. Ако не ме гледа, здраве, аз те са си за мен. Като се преверя съм до скоче и не мога да излезна да яздя, да си пусна и да се върнат емоциите, които изпитам в момента. Завойчета, горчета, кеф. Питат ме, защо се дехна пак на този мотор? Не ти ли стига една катастрофа? Ще да се убиеш? Ами, дами и господа, не ми стига, бе. Погни. Да усещаш аромата на бора. Вятъра да те брули. Новите коне под краката ми. Завой след завой. Лошото, че много трафик и тук, бе, да му се не види. Сега с тия мамунки веднага им дава друг маршрут, алтернативен, по-бърз. Тия колеса не може човек да легне, да натисне малко повече скорост. Ей, тази баба къде е тръгнала? Варна. И да се начука на този път. Красота.
Мъдрец ще е пълно с мъдри хора. Чишката къде отиде? Много напред, не мога го видя. Пич, нещо не може да кара май в група. Чифлик. Карджали. Атаку испанци. Начукани са в карджалийските села. Thanks, Юрка. Тия, които ме виждат, наблюдатели ме гледат, са големите разбирачи, ще кажат, това не ме кара, това не ляга, това не знам какво ни прави, не е с екипировка. Хора, нали аз ще се отрипа, какво се притеснявате за тази работа? Не мога, имам екип, обаче термостата ми нещо не е вред. Изпитявам се гол, па камо ли да се навлека. Сега пролет, есен, зима, да се облека. Макар че и зимата
Аз защото караме зимата, или дънки е до термоклин и съм перфектен. Само слагам това яке с защитите тук къдете. И даже не винаги. Купих си една ветровка и не е много скъпо. Отново пак с термодуска, една фанелка и айде. Красота, човек. Тия хора, гледайте къде живеят. Хора! Живеят в рая! А ние всичките къде? В блок. В кутийката. Гелче. Кеф. Обожавам язовирчета. Рекичките. Нормално. Заради риби съм. Единственото, което е кофти на такива места, че препитанието е трудно. То вече стана трудно за града, а камо ли за тези села. Овчари. Ръководител, биологична единица. Овчар. Чишка, къде избяга наистина? 7-та и 10-ката. Ще му извинява, ако ми гледа клипа. Забравих как се казва. Даже и тия пичове забравих как се казват. Ама не съм много поименат. Колега с скутерче. Аз така бях превозима А категория. Доста дълъг период време си карах М категориката и скутер карах. Взимах го от станилката. Поздравявай, приятели, ако гледаш. Това скутерче го взимаха къла. За една година му направих 30 000 км и реших, че вече е нужно да седна не на скутер, ми, а нещо да прилича на мотор. Страхотно скутерче. Един чичка от Пловдив го взима, почти му го подарих. 200 и някакъв лев му го дадах. И си купих едно китайско 50 кубиково моторче, чисто новичко. Ямасаки. За това става въпрос. За това става въпрос, дами и господа. Гледайте ли какво става въпрос.
Дойдохме до Кърджали. Това качили ми идва по прак пътя, толкова откараме ние централния. Романеско. Ако спреме, се включа да се зареждам телефона, да не ми хави после батерията на зарядното на дрона, като пусна дрона. Добре е да се смусна.